дрога. Искаш ли да видиш праго? Да, с много дрога. Да, но праго и с много вяра, защото виж венцара копале, тук само се бара и пак взима точки. Виждате ли браточки, когато и разстава, трябва да се тръгне с много смучки. От тази късна вечер, разбираш ли какво ли става тук, пак диспетчер, ще спомена, защото моите думи вече свършват, така че мисля да хубава устата да си извърша, защото доста ща казах, доста снук размазах и пак от салама намазах. Момент, Браво, дивация. де отиде чак? Пак. Да, защото Аз се зарадвах. Има ли смисъл аз да влизам или ме знаете? Пред моя стил може само да си траете. Мога на всеки долните перки са да свия. Дайте ми шапките, защото аз съм МС-то. Леко вика и леко по темпото се скита. От тук натам моята писта е запълнена. Само с вокал и всяка курва е задоволена. Бавно влизам във всеки бит. Искаш и вратоя ти покажа как се прави фит. Peace motherfucker за всички те бокуци. И те обичат братко да ядат юмруци. Дай да им удариме един, те са прав. И моя кур и моя стил са много здрави и корав. Бавно влизам и на тоя фит. Нека ти покажа как се прави битбокс фит. Бум, удра кика. После следва клапа. И после всяка майка му е пред мен да кляка. И после бавно да продължавам и да снимам с хата. И после бавно да продължавам и да кляка. Чеса. И да кляка и да лапа. Обърках малко фристайла, понеже съм некадърник. И на всичките бокуци му показва само среден и кадърен. Това съм аз, човеко. Аз съм човек, дето не може и влиза леко. Съжалявам, че не ставам. Аз съм всъщност бокука, дето не се предава. И продължавам леко да забивам и да рапирам и на всички кори леко да го навирам. Понеже CMC може от мен да влезеш на фри. Искаш ли да те шибам? И ти си една от нея звезди, които също си стават. Бавно продължават и темпото се излагат.